Бати препятствията тука. Значи пътя само тук отгоре. Тук малка града, обаче най-добрите го минават без проблеми. Караме един клон до магнети, венци. Къде? И карайте косо. Косо? Косо карайте, магнети клон. Как се кара косо? Само нагоре, бе, това. Да, бе, тук е по-лошо. Иначе, ето сега да се сме. Път който иска с скоки през дървото, не е. Да, по-добре. Най-добрите могат да опитат и през дървото, да. Аре! Аре, бето! Сядай му! Срам, не срам, ама ще бутаме, какво да правим? Даже и КТМ-ите тук ги бутаме. Мазнички. А? Не, няма мотор. Не знам, аз не съм толкова добър. Какво се прави? Даже и махите и помагаме. Предаваме директно от местото между хижа партизанска песен и Мазалат. Даже махите и на тях помагат. Се помага, няма как. Да, защото тук градата е бая голема. Няма начин. Да се ходим аз. Трябва да видим хондите, как са. Ето тук, това е. Няма срам. Крумчо? Крумчо, хоп, опа! Дема кой може така да изкара. Гума да ти каже и ще го качи. Ей. Няма начин.